Здравейте отново, уважаеми зрители на Кота Спор. Днес правим второ предаване, този път за победата на Левски над Славия с 1-0. Жоро, май няма ти дам този път. Думата направо да продължавам. Ими, а честито първо, пък продължай. Ето до там се докарахме, си честим победа над Славия. Ей, що, кой има на Славия? Славия си отбор от най-стария столичен отбор. Да, така е. За фактологията е така. Някога тия мачове не ги брояхме, освен за купата. Де, 72 години нямаме, не сме ги останали. Както и да е. Конкретния повод е днешната победа с 1-0. Спокойно мога да я нарека сладко отмъщение за Левски. След като само преди броени дни отпаднахме от турнира за купата на България от същия този съперник. Развоя наподобяваше до толкова, доколкото че победния гол в двата мача падна в заключителните минути преди няколко дни за Славия, този път за Левски. 85-та минута, добре познат герой, Найджел Робърта. Ще ми се да похваля отбора най-вече за играта през първото полувреме. Ми играйте така, бе. Играйте така, както първите 45 минути. Не, че направиха някакви страхотни комбинации, не разгадаеме за съперника, но се видя, че играят с огромно желание, за, може би за реванш, може би за да се докажат. Огромно желание, 45 минути натиск над Славия, две гради и двете дело на Здравко Димитров, който направи може би едно от най-силните си първи полувремена до сега. Славия нищо, абсолютно нищо първото по време не можа да сътвори, което до голяма степен го даваме на играта на Левски. През второто по време явно не знам физическия ресурс ли не достига. Сякаш дори преди да завали около 60-65 минута по-силен сняг, сякаш Левски дръпнаха педала от гъста, крака от педала за гъста. И тогава Славия на два пъти можеше да поведе, слава Богу, за синята част на България. Това така и не се случи. За да стигнем до 85-та минута, когато Марин Петков центрира към Найджел Робърта от фал, който вкара победното попадение. И тъй като споменах Марин Петков, на мен лично ми се ще много по-често да гледам това младо българско момче на терена с синия екип, отколкото Насиро Мохамед. При далеч по-тежките условия атмосферни, в които влезе Марин Петков, направи много повече, отколкото Насиро Мохамед за може би около 60-65 минути игра, при далеч по-нормални условия, особено през първото полувреме. Вярвам, че всеки един син привърженик, поне с това мое мнение, ще бъде съгласен, че далеч по-голяма наслада за неговото око да гледа млад, талантлив футболист, кадър на синята школа, да играем. Ми той е втори матч със Славия. Влиза втори матч, се отличава. Предния с страхотен гол. Днес още докато влезе, направи едно много добро отиграване, удар. След това асистенция за победния гол. Ми На тези футболисти трябва да се дава път в Левски. И другото, което на мен лично продължава да ме е много странно, липсата на каквато и да било игрова, да го кажем, роля на Валери Божинов в отбора. Явно в съблекалнята си има роля, явно на тренировките си има неговата роля за повдигане на духа, но не виждаме тази роля на терена. Все ми се струва, че вместо да чакаме още известно време, то, дай Боже, явно вече се вижда завръщането първо на Андриан Краев, след това и на Близнаци Цонев, но все ми се струва, че можеше да се използват опита му и качествата му дори на тези години за позицията на тъй наречения плеймейкър, защото колкото и да ги похвалих футболистите на Левски за играта им през първото полувреме, се личеше, че пак няма кой да канализира усилията им. Да, страхотна амбиция, страхотна мотивация,
атака след атака, но, но нямаше кой да канализира всички тези усилия. Нямаше кой да даде тънкия, извеждащия пас. Нямаше кой да... да и смята, че Божинов ще го направи като плеймейкър. Жоро, не знам дали ще го направи, ама при всички положения ми се струва, че по-добре отколкото на Сиро Мухамед. Или пък пускай Марин Петков от първата минута и толкова сега. Его, момчето, макар че айде да ни избързваме, защото пък ако пуснеш 17 годишен като титуляр, твърде е възможно пък да прегори. Ще видим. Ще видим. Спортно-технически анализи, разбира се, нямам намерение да правя както не съм правил до сега, защото ние веднъж съм казвал, че със сигурност Славиша разбира далеч по-добре играта от мен, но призовавам за желанието, най-вече желанието у футболистите на Левски да го показват през това, което ние видяхме от първото по време, да го принесат за 90 минути. Да не бъдат само 45, да бъдат 90, ако трябва да поработят малко повече и върху физическата издържливост, ако това е причината да не го принесаха през вторите 45 минути на терена. Физическата издържливост, това е процес, който трябва време за да се изгради. Там ти си специалист. Няма значение кой е специалист по принцип. Необходимо е време, но те предстои лятна подготовка. Аз мисля, че като казвам... Тоест, това и предстоят мачове, които кой знае какво значение вече едва ли ще имат за Левски. Всъщност не знам отбора за какво се бори според тебе. Ами, Жоро, за мен най... Тя още има шансове за топ 6. Някои го спергат се още и за изпадащи. А за изпадащи ми звучи супер несериозно. Не знам. Ти как мислиш? Жоро, ние счетах едно изказване на Даниел Боримиров, който каза, че обидно въобще да говорим за изпадане на Левски. И е така. Само че самия отбор с твърде последователната си в лошия смисъл политика в последните години я докара до тук, че наистина да го говорим като нещо реално, което е факт в момента, че Левски се бори за своето оцеляване, както финансово, така и спортно-технически. Има пред нещо друго, че в тези оставащи матчове може да се заложи на малко експерименти, да се налага да се гради новия стил на игра на отбора. Новия състав да се налагат млади футболисти, защото според мен няма някаква опасност за изпадане, а пък за нещо по-сериозно също не виждам... Жора, за мен, доколкото е възможно, понеже ме попита, доколкото е възможно, нека да вложат всички усилия, да кажем, за седмото място. Оттам нататък, каквото Господи е рекал... Седмото място, като долу възможно се играе за квота. Да, това имам предвид, доколкото се отнася до експерименти, за които току-що сподели, че е възможно. Аз не мисля, че е възможно, защото следващите 4 мача са там да. Черно море, Лудогорец, Локомотив Пловдив и ЦСКА – София. Не мисля, че е възможно в който и да е от тия мачове да се правят експерименти. Защото виждаме в момента реалното състояние на Левски какво е, с възможно най-доброто, на което залага Славиша. Ако тръгнем да правим експерименти, не ми се мисли. Добре, съгласих се. Имах пред в по-широко мащабен такъв модел в нещата. Но всъщност да, има доста сериозни три мача, които могат да наколят визите в една или друга посока. Като цяло. Да, аз лично вярвам, че тая победа беше изключително полезна, ползотворна, а най-вече от гледна точка на това да се успокои малко напрежението създадено в Левски, особено последната седмица и след загубата от Славия. Сега предстои една дълга пауза, в която тази победа ще позволи да се работи много по-спокойно, поне според мен, да се диша много по-спокойно на Герена. Сега може да се направи един микроцикъл, може да се направи добър. Точно това каза Славиша след мача, че тези, които не са в кондиция, ще работят повече за физическата си подготовка. Тези, които са в добро състояние от гледна точка на физическата си подготовка, ще набляга повече на възстановяване и тактика. Но така или иначе работата ще бъде далеч по-спокойна
И дай Боже, след тези 3 седмици, ако не се лъжа, пауза, да видим в игра вече и някой от по-трайно контузените, поне Андриан Крак, който мисля, че ще може така да канализира играта на Левски, за което преди малко намекнах, че днес дори и през първото по време не се случи. Добре. Мисля, че достатъчно за днеска. И аз така мисля. Честита победа на всички, които толкова дълго я очакваха. Победа над Славия. Най-вече знаем защо е толкова сладка тая победа. Заради една определена личност. Да не навлизаме в тия дебри. Безмислено. Да. По-важно е да се гледа в перспектива като цяло. Това важи както за Левски, така и за ЦСКА, защото са отбори, които чието ниво е такова, което винаги трябва да се играе за максимума, това имам предвид. И мисля, че накрая е редно, не редно, аз от сърце пожелавам успех на българския национален отбор. Да видим. Разбира се. В предстоящите матчове. И след тях ще бъдат новите предавания на новите епизоди на Кота Спор. Да се надяваме в малко по-различен формат. Да, но. Добре, окей. Добре, айде. Нека вечер на всички. Чао на всички.